Джоне, този сфинкс много голям. Аз не съм ходила в Египет, не знаех, че е толкова грамадно това нещо. Грамадно, и това е единствената в света такава монолитна статуя, да я кажем, защото той е от монолитен блок направен. Не е на части, да, което е изключително. Само си представете, над 20 метри и над 70 ли? Над 70 е дълъг, над 20 е висок, така че... Това е огромно нещо. Огромно е. Има много... Има таен ключ за ухото му, за който ще говорим след малко, но нека първо да видим едно видео. В продължение на много векове Египет и неговите археологически находки са огромно предизвикателство пред науката и човечеството. Египет пази много тайни и мистерии. Наред с пирамидите, най-голям интерес сред учените и хората предизвиква загадъчната фигура на големия сфинкс, превърнал се в символ на Египет и важна част от неговото културно и историческо наследство. На западния бряг на река Нил, в град Гиза, недалеч от пирамидата на фараона Хефрен, се извисява сфинксът, най-старата от всички оцелели монументални статуи. Изсечена от ръцете на древни майстори от огромна варовикова скала, това е фигура с тяло на лъв и глава на човек. Очите на това митично същество са вперени към онова място на хоризонта, над което се появява слънцето, почитано от древните египтяни като най-висше божество. Размерите на сфинкса са невероятни, височината надвишава 20 метра, а дължината е повече от 70 метра. Това е най-голямата статуя на повърхността на Земята. Тази мистериозна фигура крие тайни, които и до днес не са разгадани. Една от загадките, свързани с него, е наречена тайният ключ, за който се твърди, че има силата да промени живота на Земята. Скритата ключалка е в областта под ухото на сфинкса, а дупката е препречена от камък. Какво пази той? Какво е скрито зад него? Археолозите все още се опитват да намерят отговор. Затова пък ние ще се опитаме да ви разкажем подробности за тази хилядолетна мистерия. Джужи, много въпроси има, аз ще започна с два. Защо е направено това огромно нещо там и каква е възрастта му? Ако някой успее да отговори на този въпрос, ще получи Нобелова награда, вероятно. Не знам, няма отговор на този въпрос наистина. На кой от двата? Защо е направено или за възрастта? Да, и за, не, за възрастта горе-долу датиране, различни има. Датировки има. Първоначално, да, археолозите смятат, че той е на 2500 години преди Христа е направен. После други геофизици, изчислявайки там по друг начин нещата, качват малко възрастта и казват, че е на 7500 години. А тези, които се занимават, всъщност водата, която се забелязва ерозията по фигурата, по фигурата, да. Това пък дава на някои учени да кажат, че той е още по-стар с няколко хилядолетия. Тоест някъде около 12-13 хиляди години преди Христа се смята, че е направен, построен, не знам дали е точната дума, която може да използваме в случая, просто е изявен, направен, да. Но по-интересният въпрос наистина е защо сфинкса се намира там, какво представлява, какво е предназначението му. Сега само да кажем, че нали, първоначалните така мнения са, че той е бил с лъвска глава, която обаче през хилядолетията, защото той има хилядолетна история, вече е направена в последствие човешката глава и сега има различни теории също в тази връзка. Една на кого от, прилича главата? Да, една... Смятат, че е едната версия, че това е фараона Хефрен от 6-та династия. Други смятат, че е фараона Хеопс. Има и такова предположение, че самата Клеопатра е била прототип на сфинкса. Но, разбира се, най-странната, най-така мистичната легенда е, че това всъщност е... легендарния крал или император, или там не знам как са били на атлантите. Така, а вярно ли, че не е бил такъв пясъчен, а имал цветове? Бил е цветна скулптура? Това е другото, да. Много от... Сега го виждаме в този му вид и в този цвят, пясъчно кафеникъв. Но се смята, че е бил с цветове червено, синьо и не... Това дава, разбира се, за това дава повод. Археолозите намират части от него, които имат цветове и се смята, че може би е бил цветен. Сега интересното е, че той много дълги години е бил закопан в пясъците, защото там е пустиня. Едва чак през 19 век успяват леко да почнат да го разравят и да го почистват от пясъка. Пръв през 1817 година това прави Джовани Батиста Кавили.
Ето, виждаме го. Той разравя лапите му. Те са също огромни. Да, представи. И вече между 1926 и 1936, това са почти, нали, почти 10 години, вече е изровен целият сфинкс, е разчистен от пясъка и вече го виждаме в, ето, в състоянието, този... което е. Кажи ми, какво е това с залата на знанието? Така, сега, по повод на въпроса защо, нали, сфинкс е направен, едно от предположенията е, че всъщност отдолу има подземия, в които и тайна библиотека, и това казва, че е прочутата тайна библиотека на атлантите, защото те там са складирали своето знание за тяхната цивилизация и за историята на света, такава каквато ние до някъде познаваме, но пък и за бъдещето на нашата цивилизация. Действително, сега ще си кажеш, най-лесно е, нали, да се направят проучвания археологически и да се провери дали наистина има подземия. Еми да, има... Така, това се случва. Апаратура има. Точно така, вече, това се случва. Първи го правят японците. 1989 година. Да. Японски учени от университета Васеда в Япония правят тези проучвания и наистина установяват, че отдолу, и то даже под лявата лапа на сфинкса, там имало вход. Действително има камери, има тунели. Тунелите свързват сфинкса с останалите три пирамиди. И сега, странното е обаче, че достигайки до тази информация, по-късно един американец също прави такива изследвания. Той също намира тунели и различни кухини отдолу под сфинкса, но властите в Египет забраняват всякакви такива разкопки, дейности и всъщност замразяват тези проекти. Тоест ние не знаем наистина дали това действително е така, дали не е така, но... Много се свързва, само да кажа нещо с ти, няколко пъти кажеш Атлантите, Атлантида, много се свързва с Атлантите и Атлантида с извънземни, защото там, нали, всичко сме чували за Египет, да. И въобще не, има ли, търси ли някой такава връзка? Сега, такава връзка се търси, но тя обикновено не е научна. Знаеш, че самия Едгар Кейси, който е един от най-известните пророци на новото време. Говорили сме много пъти за него, защото той, изпадайки в тези самохипнотични състояния, прави различни предсказания. Той така също твърди, че наистина под сфинкса се намира огромна библиотека с залата на знанията, както я наричат, с всякакви такива. Ето го Едгар Кейси, между другото, доста симпатичен, неприличен на лък, както много хора си мислят. Сега, някои други уфолози, така наречени, също пък смятат, че отдолу има подземен град, който си има абсолютно всичко, каквото е присъщо на един град. Но пак казвам, незнайно защо египетските власти са забранили тези изследвания. Добре, това е съвсем ново време, 1989. Да, 90-те години, да, съвсем да, ново време. Ние дъма сме влезли в демокрацията, в която не сме сигурни, не ще сме влезли, но... В демокрация, така, да. Това, което каза... Те са открили, че има камери, подземия, въобще, че нещо абсолютно, има около тази фигура и забранява. Забраняват и в момента няма, наистина няма, не продължават никакви такива изследвания. Между другото, това, което Юли каза одеве за това, че нощта на сфинкса е разбит от войници на Наполеон, оказва се, че тази версия не е вярна. И сега само да допълня, че всъщност под лявата лапа на сфинкса се намира единия вход към тази тайна библиотека. Отзад на гърба на сфинкса също има такава врата, казват, за подземите да се слиза. И отгоре на главата даже има такива документирани снимки много, които са показват, че действително има някакви входове за този подземен град, може би, или от такава... любимите им богове, египетски богини, не така, се ли свързва нещо? Свързва се, да, че богинята Изида, бог Тот е написал всичкото знание, което Озирис е дал, но това са просто едни предположения. Наистина не може да се каже нищо. Сега, обаче има една много интересна история от по-ново време. Както казахме, наблюдава се една такава зад ухото на сфинкса. Ние видяхме една много като особено, ключалка, да, едно не знам какво всъщност. И така нареченото дете чудо, Борис Киприанович, на когото наричат точно Бориска, да, той твърди, той е много странно, те твърди, че родителите му казват, че още на една година той е можел да чете, да пише. Самия той твърдял, че в предишния си живот е живял на Марс, бил е воин и е попаднал... Ама като маничък ги твърди, да, тези неща. Да, и не, като не е толкова маничък вече. И че всъщност, докато е бил на Марс воин и е попаднал в Египет, всъщност той установява за тази ключалка, че крие, ако се успее,
ако човечеството днес успее да... Ето го, Бориска. Да, ето го, да. Ако днес светът успее да отключи да, Сфинкса, ще, да. Да, ще бъде надарен с огромните знания за това какво представлява нашата цивилизация и за това как ще се развива. Обаче, самия Бориска в някакъв момент губи паметта си. Сега, естествено, тръгват веднага спекулации, които казват, че може би той наистина е знаел нещо, но вече не му е дадено да знае, просто защото не е дошъл момента човечеството да научи тази информация, която е закодирана в тази тайна библиотека, ако въобще има такава, защото наистина много... Или може би просто някой не иска да се знае, нали? Човечеството не е готово за това. Между другото, казва, че хората, които са се опитвали по някакъв начин да проникнат вътре, има, нали, така са направени нещата, че има пазители, които по някакъв... Да, това са пак свързани с магии и с такива неща, ами, които сигурно, за съвременния човек звучат малко странно, Египет, разбира се. Много неща и покрай пирамидите, има много мистерии, разбира се, че е така. Но ето нещо, което си мислиме, че сме чували, знаем. И погледни колко нови неща непрекъснато се твърдят, откриват, защото това наистина е много странно. Много е странно, ще наистина. Направи за ухото на Сфинкса. Прилича на ключалка, действително, и ако си намери правилния ключ, който да отключи. Най-странно за мен е това, че японци с техника, позволено им е да изследват Сфинкса, установяват, че има много кухини, подземи и какво ли не, изведнъж египетското правителство забранява въобще обследване. Наистина е много странно, защото до ден днешен такова нещо все още не може да се правят никакви проучвания, никакви замервания, нищо не може да се прави, което наистина е странно. И не са само японците, както ти казах, има и американци, които също са, разполагат с много сериозна техника. Така че, само малко да допълна всъщност, че за тази тайна библиотека се говори още от векове, като се започва от древните гърци, коптите в Египет, знаеш, това са коптските племена, първите християни там. Така че на много места, в самите храмови комплекси са записани такива неща, че нещо действително съществува. Дали някога ще разберем и дали наистина все още човечеството не е готово да научи информацията, която е там. Просто всичко е възможно. А другия път какво си ми подпочва? Сега, другия път ще пътуваме малко на южноамериканския континент. Ще пътуваме до Мексико. Зоната на тишината. Чувал ли си такова? Тебе трябва да те пратим там. Да, чувал съм, да. Помълчиш малко. Но то не е свързано с човешкото мълчание. Там просто всякакви уреди спират да работят. Но по-подробно ще разкажем другия вторник в забранените истории с Джуджи. Зоната на тишината в Мексико. Да. Интересно е, повярвай ми. Знам. Чакам с нетърпение. Така... Всяка история, която ми разказваш, е интересна. Гледаш ли капките? Избира в какво да вярва. Гледам, разбира се. Приготвила съм ти фокус. Другия понеделник. Следващия път ще ми направиш. Искам да спреш камерите от Мексико, да вземеш сега нещо. Сега ли да ги спра? Не, за следващата тема. Не, чакай, сега ще ги спра, защото... Сега пусни реклама. Реклама ще пусна. Да, ти си магиостица, извикай рекламата сега.